Вдига госпожата, отиваме тогава в кметството в Своге, там също има какво да питаме. Господин кмета е в кампания, предизборна кампания. Сега ще дали все пак няма кой да ни приеме и да отговори на нашите въпроси. Ето ни с пиара на община Своге. Вие струва малко шурбаджанащина. Дъщерята на бившия игумен си има имотче в манастира. То не е в манастира, то е извън манастира. В двора на манастира. Двора на манастира е вътре. Това аз си скицата видях са. Тази скица може да бъде оспорвана. Вярно ли, че преди да дойде той там е имал бизнес за всички, така по думите на... Бизнес за всички? Така е било казано. Не може да се каже хляб за всички, може би, които са работили там, но сега в момента има хляб единствено за отец Венцислав Тонов. Вашия репортаж има, може би могъл да бъде изтълкуван, ако бъде излъчен преди изборите, като някакъв намек да не се гласува, примерно, за сегашния кандидат за кмет на община Своге. Ами, най-добре според мен този въпрос да се разнищи след изборите. Към коя дата така ще бъде? Ами, може би след датата на балотажа. Това сега от нас. Към приятели за господаря на ефира Дани Йорданов. Уникална държава, приятели! Уникална държава! В този... Къде ме стол? В този репортаж имаше толкова нередни неща, че се чудя кое от тях да коментираме. Ти на какво мнение си? Не знам първото ли да коментира тук. Може би да започнем с това, че хора със съмнително имотно състояние се кандидатират за кметове, за да си осигурят бизнеса. Добре? Или пък да коментираме, аз ти предлагам думите на кмета на Своге, не пипай никой отгоре, има бизнес за всички. Това е хубаво да се може и друго, може и друго. Кое? Или пък PR класиката. Ако го излъчите сега, може да се изтълкува предизборно. Ние обаче, скъпи приятели, го излъчваме сега, защото хората трябва да знаят истината. А сега е време за класацията на господар на седмицата. Внимай, защото и това може да се изтълкува предизборно. Нищо, хората трябва да знаят истината. Не ме интересува, хората трябва да знаят. И ти си прав. Видео. На третото място е един съдебен спор, от който ще ни изпадне челето. Тук не говори. Добре, дай да го за такса, нотни. Sorry, за две за. Абе, не ги меца, Втората позиция е за парламентарния сблъсък на лингвистичните титани Местан и Байрактаров. Дефицит на липса на недостиг. Този израз се използва при. Когато стигнете в състояние на старческо оготряване, обикновено заболяват хората и от една друга неприятна болест, тя се нарича варикоцеле. Варикоцеле? Това е тази болест. Депутата намеква, че Местан има проблем с репродуктивните си органи. И призят господар на седмицата, град на неравната среднощна битка на Сидоров и Чуколов с въображаемата контрабанда и полицията. Продажбата на наркотици на Що? Колко е плащат? Колко е плащат? Кажете, защото вие сте корумпирани полицаи. Волен да такава степен респектира с осанката си, че хората направо, сами се търкалят като кегли около него. Работи... А полицаите пак съвсем доброволно се оставяха дружески да ги масажира по вратленците. Но господин Сидоров си имаше достойна отмяна, която да свърши най-черната работа. Удари шамар на полицая! Първото ни ново предложение е за поредната схватка на Волен Сидоров с полицията. Вие полицаи сте или бандит? Отговорете. Вие сте национална индустрия. Вие сте полиция, престъпници сте. Може да сте бандит, талибан, облечен в униформа, не знам. И това бяха по-малко обидните епитети, които депутата използва срещу органите на реда. Има един скъсен джоб тук, ако искаш бръкни в него. Моро, заповядай. Първо бръкни в предния джоб. Аз не знае, че полицията вече е превзета от гей дружествата. Вие МВР ли сте или гей общество, бе? От кога станахте такива нежни?
Виждаме в действие характерния стил Сидеров. Ако в тази ситуация някой проявява агресия, то това със сигурност не е полицая. Второто ни ново предложение е за предизборните страсти от село Тебрен. Суек, правилно ли чу? Има хора, които свиркват местан, а освен тях има и провокативни викове. Очевидно, скандирането на агентурното име на господин Местан е с цел да го извади от равновесие, но лидерът показва железни нерви. Прекрасен предизборен митинг. Има си от всичко. Обещаващи политици, симпатизанти, протестиращи. И последното ни ново предложение за предизборния клип на кандидата за кмет на Варна, Ваня Панайотова. Имам котка, имам внук, имам куче и градина. Семейство, бизнес, ето тук оцеляваме напред. Може би вдъхновението на Ваня Трит Уилямс и изпълнението му вкуса. Усмихнахте ли се? Как няма да се усмихнем? Имам куче, имам котка, имам зуе, имам зъбе. Оцеляваме на пук. Скъпи приятели, гласувайте за вашия фаворит във Фейсбук страницата ни. Имаме Фейсбук страница. Разбира се. А в неделя гласувайте на референдума за електронно гласуване. Независимо дали ще пуснете положителен или отрицателен вод, важното е да изразите вашето мнение. Така е, господин Василев. Истинската пряка демокрация е когато с гласа си поемем лична отговорност за бъдещето на нашата държава България. Важно е да се обединим независимо от пол, вяра, етнос и възгледи и да не позволим на политиците да ни разделят и манипулират. Време е да разберат, че не те, а ние гражданите имаме последната дума и тя не се продава, скъпи приятели. Скъпи приятели, аз и Рашко, както и целият екип на Господаря на ефира ще гласуваме, защото само от нас зависи да направим живота си по-добър. Благодаря ви. Това беше всичко от нас. Оставете с новините на Нова и трите невалидни бюлетини.